Предлагаме апартамент с една спалня, разположен на пети непоследен етаж, с асансьор в комплекс Поло Резорт, Слънчев бряг. Имотът е с площ от 63 квадратни метра, като предлага комфорт и уют, необходими за една незабравима почивка или постоянно живеене. Комплексът се намира в близост до плажа и популярното заведение Какао Бич, което прави това жилище идеално за хора, търсещи удобство и близост до основните атракции на курорта. Жилището се предлага с мебели и оборудвано с всичко необходимо за вашият комфортен престой. Комплексът е добре поддържан и достъпен през цялата година. На ваше разположение сме за повече информация и оглед на имота. Не забравяйте да се абонирате, така ще получавате актуална информация за още изгодни оферти.